Аз съм NGR. Ето така. Континусно. Добре. Това е първият епизод на една много готина игричка. На име Heroes of Generals. Ето. Виждате. Много готина игричка. Да. Някаква друга вика. Си пинем още малко количка. Така. Казвам още малко, защото преди малко спинах. И съм си взела нещо за хапване тук. Си руска салатка и снежанка. Какво? Има много неща. Да, има вода. Значи вече има малко по вода, като гледам. Още малко ще отключим мотора, между другото. Аз игра само с руснака, защото руски братя, само така, може да си добавиме още един герой, който е яко. Ето виждате. Виждате, ето тук си купуваме герой. Но не, няма да си купуваме герой в момента. В момента искам да видя новите карти. В момента искам да видя, ето вижте, отключило ни се това, може да си изберем друга карта. Иначе това Encounter, играем на една и съща карта, която не ме кефи мене. War Elite, аз искам да влезем в War Elite. За да влезем в War Elite, ни трябва ранг 10. В момента, дами и господа, в момента ние сме ранг 3, както виждате, и ни се отключи това. На ранг 4 ще ни се отключи това. Асалт е много яко. Вижте, има река, има много яко просто на Асалт. Ще така, следващия ранг, който идва след сега, ще ви кажа колко време ще ни дойде ранка. Може би след този епизод вече ще го отключим. Асалт Type Unlocked, така. Тук вече ни се, ето тук. War Type Unlocked, да. Има време до тогава. Има. Така, общо взето. Също сега аз не мога да ви кажа, но искам да видите колите. Не се гледах от тук. Но забрал съм я играта. Сигурен съм, че музиката е силна, заради това ще не мога. Все пак ще се опитам да направя така, че и вие да чувате. Дано чувате музичката. И аз говоря доста силно на клиповете, съм се усещал, че така ще правим така. Ето така идеално. Така, клоузваме. И да ви покажа сега нещо. Събирам, нали. В принципе това трябва да се отключи това оръжие. Това е PPD-40. Събирам за него много кефи оръжието. В момента съм на 2, смисъл вижте ето. Така. Такъв ми е прогреса. Сега ще ви покажа. Чакайте. Тук има някакви... ето. Така, ето тук. Сега сме до тук. И като стигнем до тук ще го отключиме. Аз съм отключил гранатата тук. Сега ще отключиме това, като стигнем. Като го направим това. Това са... смисъл това се прави като играеме. Така, сега къде бяха колите? Да, ето ги колите. Ето вижте, почти съм го отключил това. Чакайте сега да зареди хубаво. Да, почти съм го... нещо се бъгва. Сега ето това 2000, като го отключа, тук ни дава такова някакво. И ни дава такова. После ще ни... Всъщност колата ще ни даде, не това се обърках. След това ще ни на златна звезда едно ще ни даде това. То гачен ключ би трябвало да е гачен ключ 2 и след това вече ще чакаме платинум звездата, къде ще ни даде най-много яко нещо, не най-якото ми много яко нещо, защото има и по-яки неща, като този танк много кефи. Това мога да минава през вода и е яко. Общо взето да. Викам да започваме, чакай само да видим нещо тук. Добре, тия няма ги пипаме. Това ми е сетъпа за игра. Играем си с Кирил Климов. И тук ни New Unlocks ни пише какво ще отключим най-скоро, смисъл, да. Ето тук още малко ще отключим Russian Oak, демек руското дърво. Да влизаме в битка, в тази и ще си избереме ето тази карта, защото виждате има езерце. Аз много искам да игра с карти с море или с езеро, защото видях, че от новия апдейт има... След това съм поиграл малко, за който не видя.
Ето, че днешно не излиза. Няма значение, но да. Много ме кефи просто. Самата игра много е хубава, ще направя една поредичка, примерно от порядъка на 25-30 епизода, след което живот и здраве ще почнем с War Thunder, защото нещо от стила ми се бъгва, едва ми се инсталирах и да. Знам сега ще кажете какво пиеш кола по време на клип, а между другото тако ми е още от първия клип за този ден, демек какво сме си купили от Jumbo и да. Няма хапвам по време на клипа, защото много ми съде. О, няма ям. Защото трябва да си стопа и пържолата. Просто майка ми баща ми се излезли и ще се върнат към 1:30-2 през нощта. И сам трябва да се оправям. Аз си направих една пържолка. Сега трябва да си я оправя, смисъл си я стопла. Не съм си я направил, ми съм си я взел там, посолил съм си, само трябва да си я стопла в фурната. И така. Ако чуете това пак, бум, абе едно някой скърти с някаква вилица или с стол, това е от пералнята. Да, няма да говоря излишни глупости, защото почва да става тъпо. Та нека започвам в играта, не съм я играл от новия апдейт. В смисъл да, вижте с какво става. Просто много ма кефи тази игра, направо не мога. О, играем добре. Всеки път играм на този мап, what the fuck. Овонелко, хората, които са ни с зелено или жълто делтони са малко, според мен това е зелено. Значи те са ни от отбора. В смисъл, защото пуска ни с рандом отбор по някой път. В смисъл, не ми споцат. Не съм добър, не съм въобще добър стрелец. И се пише на Недялко майка. Да, значи написал съм се Нетко. Кам се Недялко, но срама е от името. Не, че му е срама от името, ми просто не си харесвам името. И накратко всички ми викат Нетко. И заради това става така. Сега искам малко сенситивито да си го намаля. Още ми е високо смисъл. Да, много ми е високо малко сенситивито. Искам го е така. Да видим сега. Даже и сега ми е високо. Не знам какво ми става. Сега приема ми е малко ниско, но малко казвам. Не се оплаквам. Също се оплаквам. Да, така ми е добре, даже ми е още малко, макар да си го върна на последния път, на предпоследния път точно. Да, така ми е идеално. Как се лягаше? С цели се лягаше? С какво се лягаше? Аха, видях между другото един, ето го е там. Ще го убиеме. Те ме го убиха, аз сега ще си лежа тук. Не съм добър, защото има откат на самата пушка да отива нагоре. Къде ги бе? Не съм въобще добър на тази игра, просто опитвам се съсредоточа и изгледам много тъпо. Пак ми е рошва косата, винаги ще ми е рошва косата, запомнете го това. Ама, за да пишете ми по скайп в момента. Не мога да ви отговоря по дяволите. Давайте да вървим, защото някой ме обстрелва, чувам го. Да, не знам дали чувате крушумите каменат покрай мене, но да. И така буквално, охо. Убихме ли някой? Убихме някой, ето, убихме с хедшот. Честита много година, честита много година и на вас, между другото, забравих. Защо не иска да се отваря това? Но някой ме стреля и ще му убия след малко. Отстрани, нали? Да. Значи, въобще нямам ориентация на тази игра, нищо няма на тази игра. Просто игра си я за кеф, честно казано. Така. Ние още трябва да превземем сградата, но вижте, те ни бият. В момента, когато се си запълна червената стрелка, ни побеждават. А ние нашата не сме мръднали. Честно казано. В смисъл, трябва да превзимаме поинтовете, вижте, те постоянно държат 0-1-то, а ние въобще нищо не сме пипнали. Така и ние трябва да попитнем малко. Те буквално ни влизат в нашата територия. Вече горе-долу знам как да стрелям, но ме стрелят от някъде. Значи тук е нещо като в CS-а.
дърпам мишката надолу и се стреля, но пак ме убиха от някъде. Не знам, просто не дейте хейтвайте, защото не мога да игра тази игра. Трудно ми е много, докато се науча, трябва да си барна и малко настройките. Трудно ми е, честно казано, да. Опитвам се колкото мога за клипа да направя нещо интересно, но вижте, че не се получава и трудно. Обстрелват ни ето къде. Да, вече горе-долу разбрах как стават нещата. Enemy spotted, спотнахме enemy. Също го убиеме. Ако нямате нищо напротив, да. Убихме някой, но свърши играта. Да. Аз не искам да почвам втора. Имаме 10 642 парички. Дигнахме 30 нова XP ни даде. Ето тук ни показва какво ще отключим. Аз искам ето това да отключа. Вижте, вече малко сме напреднали. Малко, много малко, но малко. Малко. Няма да давам реди. В смисъл този иска да играем гакс. Но аз ще смена нещо тук. Склад. Maps и филтърс, да. Maps. Не искам да играем на този мап. Този мап играе винаги. Даже ще лефна. Не искам въобще. Fuck. Дискот. Така. Сега. Комбат даваме комбат. Избираме си това. Ето това не сме го махнали, заради това ни пусна на тая карта. Ето сега ще избереме тая карта. И вече няма играем на Encounter, ми ще играем на Skirmish. Не знам какво е това. Някой, който иска си го прочете, аз просто ще го разуча, защото не съм най-добрия с английския. И заради това сега ще чакаме Q. И може би някой ще джойнят с нашия склад. Някой трябва да с пистолет. Имаме SMS-и. Дайте си ги видим, докато не сме влезли в матч. Така, това видяхме го. Така, ето, Defeat, First Battle on Day, бонус 4 стотинки ни дадоха, ето такива стотинки. Златни стотинки ни дадоха. Player level бонус ни дадоха също, но може да не сме дигнали левел, да. First Battle Today, още 4 стотинки са ни били дали, ама това е на 3.12. 3.12 съм играл играта странно. Не мислите ли? Защото аз така мисля. Happy New Year, Merry Xmas. Мерси. Мерси. И мерси. Не знам защо казвам на всички мерси, ама просто мерси. Колко време е станал клипа? Това ме интересува. 12 минути. Нищо. Аз нищо не съм направил за 12 минути, бе хора. Аз нищо не съм направил, бе. Само се излагах тук. Опитвах се да влизам в иглите и обяснявахме някакви неща. Много бързо минаха 12 минути. Ще гледам от порядъка на 25-30 минути с клиповете. Колкото ще е дълго поред, толкова са дълги клиповете. Не, майтап са. Просто... Да, просто да. Който чуди, не знам сега понеже докато някакво правим, който чуди с кого ще си нареже пържолката. И държа го при мен, защото много ма кефия го отварям и да го затварям. Опа. Само да не се куцна. Ето, намерени война. Намерени битка. Вижте, има 01, 02 и 03. Трябва да ги превземем. Руснаци срещу германци. Или немци, както искате го наричате. Аз и му викам и по двете, каквото ми падне. Значи само ето нощ преди в играта, поне гледал съм клипчета, не съм го правил, съм виждал, че снимат примерно ето нощ си го снимам и го качват в играта и примерно той го дава, че ще го отключи на 50 лева. Като го отключи на 50 лева и му правят анимацийка на ножа и като си тръгнеш, като си извадиш ножа, само правиш звънат ни по скайпа. Не мога в момента да дигам, ще напиша, че снимам. Не е препоръчително да ми виждате скайпа. Така, ето това ми е скайпа, който иска да му добави. Едно. Я вижте какво става тук, бе, хора! Сри, брат. За какво ми? Сри. Dave the Gamer. Ще го приеме? Ето той нали даже. Браво. Daystar
RiderBG. Може да се абонирате за Райдер Петков или RiderBG, не знам точно как се пише. Прави много хубави клипчета, има 30 няколко обратно, но не е активен от много време. Че така, ако не очаквайте много клипчета от него. Просто малка рекламка да си го направя. Така. Окей. 6 на 5. Поне сме повече. Има 60 коли. 20 самолета. И това нещо за пинга, не знам. Да, значи. Може максимум, това максимум пише колко на отбор. Може максимум 20 самолета да имаме и максимум 60 танка или коли, или мотори, или каквото искате да е. Ето, трябва да ги превземем сега тия точки. Трудно. Хайрон и Дейв the Gamer, ето го момчето, което ни е пратило, явно е българин, не знам. Така, тук има базуки, за който не знае казвам, но аз няма си вземам никой. Така, гледайте, качихме се на танка отзаде, вижте ни отзаде сме. Дали мога да сме на third person? Да, дали мога да сме на third person, я да видим. Графики, защо графиките са ни на low? Защо така? Това не ми харесва, когато графиките са ми на low. Така, май е по-добре, Не. Също няма разлика. Ако ме питате честно, няма разлика. Просто лаги повече. Да, вижте, то няма разлика. Резолюцията не само ми е на макс, то няма разлика, смисъл. Само ето лаги по-малко. Вижте, то да. Смисъл, да. Не е оптимизирана тази игра. Когато си говорим, не е оптимизирана. Той да не подмина чекпоинтите, той бе. Гледай. Така слизаме тук. То с колелцето. Опа, малко табласнах, пичага. Няма нищо. Така. Ще гръмна, бе. Не трябва да си удраме нашите хора. Искате ли да го убиеме, Искате ли да го убиеме? Гледай го. Добре, той сега ни затвори в тази стаечка. Но, аз съм умен. Не съм. Кво? Добре, той замахна. Мишката ми е бавна. Сега го усещам, че мишката ми е бавна. Така по-добре. Сега ми е малко бързо. Ето така вече трябва да е. Така е. Перфе, дами и господа. Взимаме си колелцето. И си тръгваме. Опа, как се свиркаше? Имаше бутон, дето се свиркаше. Направо така свирнах, че клипа вече... така бе. Добре, 18 минути. Нищо не сме направили през тези 18 минути, това е гадното. Трябваше да го стопирам клипа. За следващия ще знам. Как се свиркаше, бе? Айде, отзад сме, дами и господа. Мога да залегнеме. Вижте, мога да залегнеме. Ама, ето, гледайте сега. Дякате да си отвориме мапа. Ето, гледайте. И само гледаме и настрани. Виж колко яко е направено. Така. You friendly тугъла зума. Добре. Между готово с колецето как кара. Чакайте, така си гледам мапа да го дразна. Между другото се вижда, когато другите играчи ви виждат как си гледате мапа. Мога даже да надничат във вашия мап. Ще така да. Така. Докара аз слизам тук. Да. Мерси. Мерси иначе за превоза. Доста любезни си. Чакайте малко си преместим така нещата сука, защото дразнима. Тук какво? Бжик, ще симулираме тук системата. Отиваме сега на някъде, накъде отиваме и ние не знам. Тук преди имаше лоши хора. Ама ние биеме тази игра, ама аз пак не правя нищо. Предната поне имах 2 кила. Един асист май.
Загубихме, трябва да не правя нищо и да, не си спечелиме. Аз ще поигра малко извън кадър, за да мога да се науча как се играе шиманата игра. Тако. Вижте го. Аз искам снайпер да си купа. Armor 2 Tick. Взривихме му камиона! Искам да му взрива камиона. Честно. В смисъл искам да му го взрива, да му е гадно. Тук няма много листа. Пенерейте тармо нещо. О, има човек вътре. Не можахме да го убиеме. Сега се придвижваме тук. Ако някой излезе, направо ще му нацепиме камбата. Да ви мапа. Има река нататък. Нататък ли? Май да. Сега се придвижваме леко. Защото все от някъде ще излезнат. Аз много съм се разучил в играта. Чувам нещо. Чувам камион. Да, това е наш камион. Клякаме тук, дами и господа. Тук. И ще ги кемпиме така. Ако дойдат. Ето го езерото. Значи съм сгрешил посоката. Ще отидем към езерото. Защо да не отидем към езерото? Да скочим малко. Вижте колко ни взима от енергията само. 0,2 ни е луснато. Давай към 0,2. Давай към 0,2. Няма отидем днеска до реката. В смисъл, имаме възможност да отидем до реката. 0,2 е превзето. Тук трябва да сме вече по-внимателни. В смисъл, не искам да влизам някакво такова. Искам да сме тактик плеери. В смисъл, не да влизаме да избиваме и айде. В 0,2 сме, да видим. 2 на 2 сме. Закачиме горе. Бързо. Айде, 3 на 1 сме. Аре, къде сте, бе? Смотани. Ето вижте, оттам идва някой. Дали ще го оцелиме? Между другото мога да се стреля през стената. Поне аз бях убил май един през стената. Така вижте го. О, хедшот, дами и господа, какъв хедшот му набихме. Какъв хедшот. Направо, не знам. Вижте. Опа, видях. Опа. Грешка. Опа. Още една грешка. Дайте вече без грешки. Дай направо да влезем. Вижте го. О! Убих го, бе! Пак с хедшот, бе! Цасаме. Даже не го виждах, ама го убих. И така лягаме. Лягаме сега тук, защото те идват оттам. В интерес на истина. Там е базата явно. Ма ние ги бихме вече, че така то... Алахо. Ето го. Ще го убия. Поне ще се опитам да го убия, да. Готово. Бихме ги. Какво е това? Victory! И... Чакайте сега малко, да го смахнем това. Това ще бъде от клипа, между другото. Victory, да. Ето, дигнахме ранг. Солидър, вече сме Junior Ефрейтор. Което е хубаво. Да. Било. Така. Junior Ефрейтор сме. Вече можем да вземем това. На Токаревчо. Но няма Токарев. Така. Вижте, почти сме го направили това. Други почти няма.
В смисъл, ранг 2, Ко? Не. Вече сме Junior Refrator. Не, още не сме стигнали до Junior Refrator. Съвсем малко ни остава. Но да. Още зато това беше от клипа и следим следващия клип. И... Чао!